да ви представим гостите в предаването ни. Стаси Станислава Цалова. Тя вече тук започна разговор на японски, от който нищо не разбрахме, разбира се. До нея е Йоко Московиц, така ли ударението? Московиц. Московиц, специалист по чайни церемонии, и Боян Жеков, който е председател на JICA, което е Японската агенция за международно сътрудничество в България. Какво стои за това име? Това е организация на българи, които са учили в Япония по линия на Японската агенция за международно сътрудничество. Член на която организация е Стаси, нали? Стаси, точно така. Защото и тя посети Япония преди време и прави специализация там. Сега, преди да започнем разговор в студиото, имаме ли готовност да разкажем, понеже на 12-ти в неделя и ден на японските спортове, да покажем нагледно един от тези японски спортове, или след малко да отидем, където е Пепи Нанев? Ако имаме готовност, ще покажем демонстрацията. Ако не, ще почнем да си говорим какво да очакват хората на 12-ти. Но ето случва се вече навън, виждате, погледнете натам. Имаме си демонстрация. Пепи, към теб. Благодаря ви много. С риск и аз да пострадам. Тук сме при Мартин Димитров, представителя, който ни демонстрира кендо. Какво видяхме току-що? Това са част от основните техники в кендо за противодействие на противниковите атаки. На какво учи кендо? На много неща, но най-вече на сила на духа. Духа е най-важен. Сила на духа. Има ли много подрастващи, има ли много желащи? Какво те запали те по този спорт и какво преподаваш всъщност? Като малък обичах да чета за самураите. Всъщност това ме запали. Както предполагам и повечето деца, но последствие. Ще те помоля само да си махнеш шлема, за да могат нашите зрители да видят с какъв самурай имат възможност да разговарят. И след това ще продължим разговора с теб, разбира се. Малко е сложно, както виждате, уважаеми зрители. Нещата са изключително сериозни. И какво? Запали се от самураите? Да, разбира се, това е много атрактивно. Но в процеса на тренировка разбираме, че това са неща от миналото, но по-важното е да тренираме за условията на съвременния свят, духа си и да се учим на дисциплина. Това са много важни неща за съвременния човек. Много ти благодаря. Сега се преместваме към другите ни гости. Ще ви покажем една демонстрация по карате. При нас е Борис Николов, който ще ни обясни какво виждаме в момента. Добро утро. Виждаме една тренировка по карате, приложени техники, които са за комите. В случая двамата състезатели работят с лапи, изпълняват удари и ритници, които се използват стандартно в спортната част на карате, комите. В неделя какво ще могат да видят зрителите, които ще присъстват на демонстрацията? Какво повече ще ни покажат от това, което виждаме сега? Разбира се, в неделя демонстрацията ще бъде доста по-голяма. Ще участва цялата федерация. Ще наблюдаваме демонстрация по ката, шивари, различни други техники и ще има изненади. Така че ще оставим нещата да самите зрители вече да бъдат подготвени. Благодаря ви. Очакваме много изненади в неделя, както разбрахте. Всичко това ще бъде абсолютно безплатно. Сега е време да се върнем в студиото. Да. Пепи, благодаря ти. Може би след малко ще имаме възможност или нашите гости да ни разкажат тези викове, които придружават кендото, какво означават. Стаси, да ни обясниш какво означават имената на първия и втория спорт, който ни показа Пепи. Да, първият спорт кендо, това буквално преведено е пътят на самурайския меч. Един много интересно бойно изкуство. А второто карате, всеки почти знае, това е празна ръка. Тоест, тук видяхме два спорта. Единият основното е меча, а другото основното е, че си невъоръжен. Какво си казват там с звука? Това е за сплашване на противника или по принцип?
Аз малко не мога да ви питаме кажа, има там го специалисти, Аз да. можете за всичко, Аз искам защото само има да и духовна вмъкна. част Имаме цялото това 8 нещо. спорта в неделя. В 11 часа в зала София на Борисовата градина ще могат да видят всички, които дойдат. Входът е свободен. Но нека да говорим за духовна част, за пътя, който се състои в тази сричка до, която се състои в повечето. Кендо, джудо, въобще тази част, за която Какво сме означава поканили. тази сричка? Това въпрос към Ами да. госпожа Московиц ли? Дото ю имила не беше 銅というのは日本の文化の中にはв銅とい японската うつくもの култура が до たくさんあります。 много използваме до. Ето в думата кендо, пътят на меча, в джудо, джудо също, в чайната церемония чадо, 角 в кадо, в икебаната, другото име е кадо, навсякъде се слага до. いろんなものに銅がつくん Път, です това ли е けど ключа? Път, мичи, Който обединява всичко. И Да, спорта, и това е. изкуството, търсенето на живота, както е написано като философия. Ето, биджуцу на канимо, коно до скаймас, не? そうです入って Да, в много области на японската култура и японският живот се използва този път. で多分この日本の中にある銅というのは他の В 文化にない Япония има 特殊 много な от もの това だと思い до. ます。 В другите култури не можем да смятаме, че има чак толкова голяма употреба на това изконно значение на до, както в японската култура, на този път. いえそれはただ毎日の中例えばお茶に一 Във つとっ всеки ても един ден на японеца お茶を入れ има るだけじゃ това な до. くて Ето като правим чая и 修行という кажем, も че の това も е пътят 含まれ на ます чая, ние не говорим за чая, ние говорим за една философия, за един път, който следва японеца в Къде го всеки води свой този ден. път? Кономичила. Или го търси цял живот? Мокао, 自分自身の精神を за 高めていくという всеки човек ことがあります намира свой собствен път, опитва се да повиши духовността си. Това е един път, който води до повишаване на духовността. だから私たち完全をなるべく完全なものを目指すんですけれ Ние ども гледаме съвършенството, но за човекът това, разбира се, не е възможно да постигне съвършенството, но този път сам по себе си води натам. Това ли ви спасява и в момента? В момента ви продължавате да преживявате онази трагедия, която ви сполетя на 11-ти? И всички цял свят е респектиран от начина, по който преодолявате със силния си дух това, което се случи. 私自身も Аз също сама за себе 地 си. 震の時にはここにいましたけれども Аз по време на земетресението бях тук в びっ България くりしました и много се お потресох. そらくこの日本の毎日の日常の生活の И 中 като に гледах この живота 銅 на というものが японците か всеки なり ден 深く染み込んでいて и много се もう他 притесних 人を助け合うとか и много се впечатлих от това как японците понасят този тежък момент. И ние Как се си И ние се помагат. впечатлихме. Освен от трагедията, ние се впечатлихме от начина, по който японците поемат този удар, от факта, че месеци след това там няма вандали, които да разграбват домовете, разрушените домове. Направо сме впечатлени и респектирани от вас. И от отношенията помежду ви, господин Жеков. Да кажем какво точно и къде на 12-ти всички желаящи могат да видят. Българинът като цяло е объркан в търсене на своя път на живот. До като път на живот, който японците са вложили в спорта, 8 спорта, които ще бъдат демонстрирани в зала София на Борисовата градина, близо до парк Хотел Москва, и 5 елемента на японската култура. Японски чай, който ще бъде демонстриран от клуб Урасанке, икебана, оригами, хайко и калиграфия. Всичко това на едно място в неделя, 11 часа, зала София. Организирано от Джайка Алумни с подкрепата на японското посолство в България и благодарност Всеки към може негово да отиде, няма някакви превъзходителство Тито. Абсолютно свободно всички граждани са поканени, които имат желание да се запознаят, да усетят този път, който японците търсят в своя живот. Как го правят те? Кажете още за тяхната философия и за духовност и този опит да стигнеш до съвършенството, знаейки, че няма да го постигнеш, но ще учиш правилната посока. Нека за философията, за това сме поканили господа Московиц. Да говори именно за философията, която е създавана с години, с традиции. Това са много стари традиции, които българината първа изграждат. Как оцеляват на фона на тази свръх технология? Няма ли сблъсък? Как са заедно? Кажете ни вие сте българин, живеете в България, познавате много добре Япония и всичко, което става там. Те са заедно.
Това е уникална нация. Това е уникална реакция в тази ситуация, в която се случи и всички ние я наблюдавахме на 11 март. Не може да бъде обяснено по никакъв начин с понятията и с представите на българина за живот, за взаимоотношения, за помощ. Когато много добре знаем, че когато в България, когато един страда, друг гледа да спечели от страданието на този човек. Това е начин на мислене, който е изграден с хилядолетия. Наистина може да настръхнеш от тези кадри от Орлов поглед отгоре, където те са се подредили на едни вити опашки и с часове чакат да се доберат до заветната бутилка вода. Колкото повече елементи ние успеем да мъничко да попиеме от тази философия на живот, според мен толкова по-бързо ще успеем да излезем от кризата, защото в България ние говориме толкова години за криза, а тя кризата е в нас, а не в държавата. Това е изкуството да насочиш добрите си енергии в правилната посока. Пожелаваме на всички да умеят да го направят това и да го постигнат първо в опит да стигнат някаква хармония при самите себе си, за да можем някога тези добри сили към нещо конструктивно да ги насочим, както прави най-високотехнологичната нация. Пътя може да се опитате да намерите на 12-ти в зала София, Борисовата градина, 11 часа. Много ви благодарим, беше ни много приятно и интересно да завършим с вас работната си.